Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как украсих у дома за празниците, както и едно от любимите ми неща, именно декорацията и подредбата на масата за Коледа. Започвам с махането на есенната декорация, която, слава богу, е в пъти по-малко от коледната и междувременно си похапвам нещичко така за подкрепа, докато правя всичко това. Не знам доколко се вижда, но зад мен целият коридор е с кашони и кутии с коледна украса. Всичко. Ето така. Тани току-що ги донесе от тавана, а за мен е задачката да видя какво се случва в тях и да декорирам всичко. Планът беше да декорирам в 11 сутринта. Работните ми задачки нямаха същия план за мен. И в момента е 5 или 6 часа. Обаче толкова много се забавих вече с тази декорация. Толкова вече искам да е коледно и така нататък, че нямам търпение и 5 часа не знам доколко ще украсявам, но започвам сега и да видим докъде ще я докарам. Планът ми е да завърша всичко днес, да видим дали ще се случи. Така, сега отварям кашоните, да видим какво се крие в тях. Не знам при вас как е, обаче всеки път, когато отварям коледната декорация, се чувствам все едно, нямам идея какво. Все едно някой друг я донесъл, аз не съм я купувала, нямам идея какво има. И наистина ми е много любително да си открия какво всъщност имаме като коледна декорация. Цялото размъкване на кашоните и разопаковането не ми е сред любимата част, но разглеждайки нещата, които имаме, осъзнах, че има немалка част, която вече не ми допада и затова реших да отделя в отделни кашони, които след това мога да даря или да подаря на някой, който със сигурност биха му допаднали. А декорацията, която взех миналата година и тази, абсолютно всичко от нея ми харесва, така че смятам, че вече малко по малко съм намерила това, което най-много ми допада и което отива най-много на нашия дом. Така че това са неща, които със сигурност ще използвам и занапред в годините. Моето самотно украсяване приключи и Дани и Чели се присъединиха към мен, за да украсим заедно елхата. Знам, че доста от вас сигурно ще ме попитат за нея, защото през годините много питания съм получавала. Наистина е много красива и е нещо, което с години може да се използва. Ние имаме вече от може би 3 или 4 години и е от бриколаж. Но откакто я взехме, не стигам да потърся нова декорация за нея, затова и тази година заложих на класиката в червено с малко бели акценти. С градени лампички, което я прави супер удобна, защото са идеално разпределени по нея. Тани прави нещо бързо за хапване, ще сложим малко декорация в дневната и ще разчистя кашоните, а всичко останало ще остане за утрешния ден. Тази година успях да обърна повече внимание на дневната, за което много се радвам, и тази година реших да добавя повече червено в нашата декорация, защото през последните години избирам по-неутрални цветове. Тук за акцент добавих това одеяло, което имам от много години и ми е толкова любимо, от Икеа и е може би на поне 6-7 години. Новите неща от тази година са доста, а декорацията на масата е с тази нова книга за интериор, която взех от H&M, освен че е супер интересна за четене. Вазата е сред най-любимите ми неща и тя също е от H&M, а клонките взех от Temu. И да, грамофонът е нещо, което не мога да ви кажа как и откъде ми дойде като идея. Аз много обичам ретро неща, класически неща, като вещи, музика, филми, и просто един ден ми хрумна и съвсем случайно го взехме назаем от майката на Дани, за да видим дали всъщност ще го използваме или не е нашето нещо, и мисля, че съвсем скоро ще си вземем и ние наш. Трудно ми е, но си открадвам едни малки моменти за чаша чай, пускам си музика на грамофона и си грабвам някоя книжка. Тази поръчах от черния петък, а от H&M е просто прекрасна. Малко време имах да я разгледам, но през празниците ще се заема с това. Свързана е с интериор и буди жив интерес в мен, особено тази, която е посветена на скандинавския интериор. Ако и вие имате грамофон, моля, препоръчайте ни някой модел, а и някоя любима ваша плоча. Хайде сега да ви покажа моята идея за коледна маса. Всяка година много се вълнувам за този момент и да си призная едно от първите неща, за които започвам да мисля, за да изненадам както себе си, така и близките ни. Тази година цялото вдъхновение за масата дойде от самата покривка, която беше любов от пръв поглед, и едно по едно нещата се наредиха
в главата ми, както винаги, докато подреждах самата маса, ми идваха и още някакви идейки. А последните години залагам на по-неутрални цветове, но тази година определено исках да бъде в червено. Показвам ви няколко снимки на маси от предходни години, за да ви послужат за още малко вдъхновение за предстоящата. А в описанието ви оставям линкове за тях, за да ги разгледате в по-голям детайл. Нямаше как да не се повлияе от тренда с панделките, но не ги добавих на свещниците и не сгънах салфетките по този начин. Не, че и тези идеи не са страхотни, аз просто допълних пръстените за салфетките с тези супер кокетни панделки в наситено червено. За чинии заложих на нещо семпл, но достатъчно да допълни красотата на покривката, а приборите са в златно, любимите ми и супер бюджетни чаши от Пепко за алкохол и тези страхотни чаши за вода на майка ми, които са толкова красиви. А по средата поставих гирлянд с овит в него друг гирлянд, но той е с червени малки боровинки, които имат съвсем леки дискретни светлини. Златни свещници с бели свещи, общо 6 на брой, така са в сет и го взех от Тему, наистина са много добра находка. Допълвам с няколко бели топки с малко блясък и 3 елхи в бяло и зелено, както и с една голяма коледна звезда, която наскоро взех от Практикер, имаше доста красиви, която сложих в червена кашпа и масата стана напълно готова. Надявам се, че моята маса за празника ви е вдъхновила и ви е харесала. Постарах се да ви я покажа преди празниците, за да приложите каквото ви е допаднало и във вашата празнична маса. Държах да ви покажа масата и декорацията на тъмно, защото наистина светлините в празничната украса правят още по-прекрасна, магична и допринасят наистина за уюта. В описанието ще ви оставя и няколко линка към страхотни празнични десерти, които съм правила през последните години и наистина могат да допълнят по прекрасен начин. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало и ако не сте абонирани за канала, ще се радвам да го направите. През следващата година ще се опитам да бъда много по-редовна тук и да ви споделям повече. Желая ви топли, светли и уютни празници, прекарани с най-близките и най-любимите хора, защото това е най-ценното нещо около празниците и не само.